Здравейте от мен, Иво Игнатов. В това видео ще направим заедно поредния тест сеанс. Ако случайно не знаете какво означава тест, проверете в описанието на това видео, защото чрез тази техника вие можете да отпушите живота си. Можете по възможно най-бързия и лесен начин да постигнете изобилие от пари, от здраве, от любов и от всяко друго нещо, което е важно за вас в живота ви. А сега само да се преоблеча и започваме! Въпреки, че страдам от безсъние, аз приемам и обичам себе си. Въпреки, че имам проблеми с съня, аз приемам и обичам себе си. Въпреки, че страдам от инсомния, аз приемам и обичам себе си такъв, какъвто съм. Това гадно безсъние, тези проблеми с съня, тази неприятна инсомния, това изсмуква живота ми. Това изсмуква силите ми. Не мога да се наспя като нормален човек. Всяка сутрин ставам като пребит. Чувствам се като парцал. Нямам енергия за нищо. Чувствам се много раздразнен. Изпитвам силно напрежение. Чувствам безпокойство. Тези гадни проблеми с съня. Тази гадна инсомния. Това тежко безсъние. То ограбва живота ми. Но не е необходимо да продължава завинаги. Така, както е дошло в живота ми, така и ще си отиде. Дали това са ограничаващи вярвания? Дали това са блокиращи убеждения? Тези мисли, които се въртят по цяла нощ в главата ми. Аз правя нов избор. Избирам да се отърва от тях. Избирам да се наспивам като хората. Да ставам в прекрасно настроение. Да съм бодър. Да имам енергия. Да ми спори през деня. Да бъда себе си. Избирам пълноценен и качествен сън. Нека бъде.
Това видео достигна до вас благодарение на Иво Игнатов и всемогъщата ТЕС програма. А сега на къде? Първо се абонирайте за видеоканала, за да не изпускате никога повече всички нови, важни, забавни и доста полезни видеа за вас. Второ, вижте какво още ви очаква, след като кликнете на интернет връзката в описанието на това видео.